Пловдив – най-старият жив град на Европа, на който населението расте, възможностите за работа също, защото Пловдив има активни индустриални зони, множество малки и средни фирми и 33 големи, които са обединили възможностите си за взимане на решения, за работа и подпомагане на града си в сдружение Бизнесът за Пловдив. Срещаме ви с тях. По темата за значението за регионалното развитие на инфраструктурата и нейното развитие разговаряме с представители на сдружение Бизнесът за Пловдив и в частност господин Кирил Василев и господин Илян Филипов. Господин Василев, нека да представим сдружение Бизнесът за Пловдив, неговите цели и ценности и какво вие представяте като организация. Бизнесът за Пловдив е сдружение от компании, които развиват бизнеси в град Пловдив. Сдружението е на повече от 7 години и в него членуват 33 компании с над 4 милиарда оборот и с над 11 хиляди служители. Това са структурови определящи компании не само за бизнеса в Пловдив, а и за бизнеса в цялата страна. В сдружението членуват компании, които са едни от най-големите транспортни компании, най-големите металообработващи компании, най-големите металургични компании в България. Ние сме сдружение, което е с неполитически цели, обединено от едно единствено и от желание да направим града, в който развиваме бизнес, и по-добро място за живот. По-добро място за живот не само за нас, а по-добро място за живот за тези хора, които работят за нас, които живеят около нас и за всички хора, които живеят в града. Нали разбирате, че егоистично може да го погледне, всеки един от нас може да отиде да живее където си иска по света, но не е това нашето желание. Ние се обединихме, хора от различни политически виждания, дори конкуренти между себе си като бизнес, и сме създали сдружение, което с една единствена цел да помогне на тези, които живеят в този град, да живеят по-добре и градът ни да стане не само най-старият жив град в Европа, а истински жив град. Такъв, какъвто ние го виждаме в нашите разбирания. Това е сдружението. Какви са основните предимства спрямо вашата гледна точка на Пловдив като индустриален център в сравнение с останалите региони в България? Може би най-голямото предимство е, че в Пловдив хората са научени на работа. Може би това ни е най-голямото предимство. Друго е географското местоположение на Пловдив, нали, че все пак е средата на България. Когато ти произвеждаш нещо, имаш почти равен достъп до целия български пазар. Нали, това е също много голямо предимство. Също смина магистрала, която е много важна, Европа, Азия. Пловдив е притегателно място от хилядолетие на всички хора, които са живеещи в околностите. Градът в момента е пълен с хора, които са от регионите, които са граничещи с него. Включая и тези, които са дори от Северна България. И благодарение на добрата инфраструктура, места за живеене, които българския, пловдивския бизнес е създал, тези хора има къде да живеят. Има къде да работят, има фабрики къде да работят. И единственото нещо, което ни липсва в пъзела, и за което говорим сега, е как свободно и лесно да се придвижват от местата си на живеене до местата си на работа. Това е нещото, което на нас ни липсва, за да може Пловдив да стане по-добър място за бизнес, по-добро място за живеене. Ние това искаме. Ние не искаме повече. Не искаме от държавата да ни направи чудеса, да ни даде нещо. Ние искаме да ни помогне да си свършим работата, за да си плащаме данъците. Може да е смешно за някой, обаче това е самата истина. Пловдив е утвърден като един от основните икономически центрове в страната, но какви са основните предизвикателства спрямо вашите виждания за икономическия растеж и потенциалното развитие в града? Един от основните проблеми в момента в град Пловдив, това е трафика, който е изключително интензивен и натоварен. Инфраструктурата, която има в региона, е страшно закъсняла с инвестициите, които се направиха от колеги от чужбина, наши инвестиции. И това е един основен проблем за бъдещето развитие на индустрията в Пловдив и изобщо на целия бизнес в Пловдив,
Първо, ние генерираме страшно много мръсен въздух в града. Средата за живеене става вече непривлекателна за голяма част от хората в града. Това е и до голяма част от трафика. Решили се проблема с трафика, ние ще имаме и чист въздух, ще имаме и повече инвестиции, ще имаме много по-добър живот на хората. И пак казвам, околовръстното е може би една част от това. Надяваме се, като приключат, има два сериозни ВиК проекта, които се изграждат също като приключат, там ще се облегчи. Но за индустриалната част на Пловдив, значи най-важното е, когато ти си близко до сериозна артерия като магистралата, по най-бързия начин да ти стъпни превозно средство до магистралата и съответно вече да върви по посока към клиент. Един пример ще ви дам. От 12 години се работи по проект за околовръстното шосе на Пловдив. Тук вече ще влезна малко повече в детайли. Имаме примерно за отсечката, която е от Сеноградско шосе до Скобелева майка. От 2 години и половина подписан договор с фирма изпълнител. Има осигурен финансов ресурс от 2 години и половина. Все още не започва проекта. Заради 3 квадрата, объркани от проектантите парцеларни планове, за 3 квадрата 2 години и половина не може да почне изграждане на трасето. Значи, ние имаме нужда по най-бързия начин Пловдив да се реши проблема с околовръстното, защото голяма част от трафика на града ще се извади по околовръстното шосе, което ще намали вътре и вредни емисии в града, съответно подобряване качеството на въздуха. Другия пример, който ще ви дам е елементарен. Аз пътувам до вкъщи, от къщи до работа през нормално време, след 10 вечерта, за мен това е нормално да се прибирам. Се прибирам 12-13 минути, а от 7 до 9 и вечер от 5 до 7 е около 50 до 3 до 60 минути предвижването. Вие може да направите сметка колко коства на всеки един човек, средно аритметично да иде до работа си да се върне. Това са около час и 30 минути излишни от всеки работен ден на всеки гражданин на Пловдив, който работи, което вие може да си представите как се чувства всеки един от тези хора. Той първо пристига на работа, той е уморен, още пристигайки на работа, изнервен от трафика. И знаете какъв е коефициент на полезно действие на един човек, който е изнервен. Това съответно веднага е косвена предпоставка за бизнеса, че ти нямаш един качествен работник, който идва с настроение на работа и си върши работа както трябва. Това са косвени причини. Пряките причини ще ви кажа. Аз примерно се занимавам с транспорт много години. Ако преди 3-4 години извършвахме от точка А до точка Б около града, имам доста камиони за насипни товари, правихме по 5 курса на ден, в момента правим 2. Значи, разликата от тези 3 курса, камиона стои на место, чука, работи, нафта гори, генерира въглеродни емисии, шофьора стои, не може да работи, камиона се амортизира без да е свършил работа и това в крайна сметка генерира, че ние плащаме по-скъпо, всички плащаме по-скъпо за това нещо, защото тази сума за този ден на камион трябва да разпределя на 2 курса, не на 5. Разбирате ли? Значи и пряките и косвените загуби за икономиката и за хората в града са огромни от този трафик, който допуснахме да се генерира, тъй като не се изгражда инфраструктура. Това е проблема. Търсим някакви краткосрочни решения, дори с колегите от 3 години бяхме дали предложение на областна управа, съответно и на кмета. Има няколко десни завоя, които могат да уликотат до някаква степен големия трафик, който се натрупва с километри, се натрупва изчакване. Но стигаме се до там, че това е на АПИ. АПИ е собственик на околовръстното шосе, въпреки че е засегнато от 3 общини се засягат в самото околовръстно, но собственика на пътя е АПИ. И ние се опитваме по всякакъв начин да помогнем и на кмета на града. В момента действащия кмет, знаем, че той прави няколко срещи заинтересоване в това околовръстно да се случи по-бързо, защото той също знае за наболелия проблем. И от наша страна ние търсим начин да помогнем, да може да се развържи това околовръстно най-после, да започне изграждането му и съответно да стане градът ни малко по-добър. Да разкажем малко на нашите зрители какво е настоящото състояние на логистичната свързаност между икономическите артерии на Пловдив, които са тези икономически зони, което се явява това околовръстно шосе. Какво е логистичното свързване? В момента ще ви кажа, от едната зона, примерно Марица, до зона Родопи, участък, който е примерно около 8-9 км, примерно 9 км може би, в момента се пътува за около 45-50 минути. Както искате го тълкувайте. Това е в момента логистичното ни свързване. Много е странно, защото има един участък точно в община Марица, който е от магистралата по край община Марица минава и е до
първата зона на община, вече където се засичат с община Пловдив, защото той в момента община Марица, община Пловдив, община Родопи. Това е частта на околовръстното шосе. Това е най-спокойната зона, в която няма генерален трафик. Ние разбрахме, че първо ще започнат етапи от тази отсечка да бъде разширена. Ние какво говорим като ремонт на околовръстното? Ние не говорим за ремонт на околовръстното шосе, говорим в момента околовръстното е 2 ленти, да има още 2 ленти, за да имат двупосочен трафик по 2 ленти с изградени локални платна, което е напълно логично. Имахме проект преди 8 години, който беше готов. Преди 8 години казвам, който проект беше върнат от РИОСВ поради причина, че трасето минава покрай жилищна зона квартал Коматево и РИОСВ върна проекта, за да сменя трасето на околовръстното шосе, може би заради шум. Предложи се да има шумоизолационни панели, както е навсякъде в Европа, го виждаме това нещо, но започнаха ново проектиране с промяна на трасе. След което наново пак се върна. Няма да е пак, което казаха ново трасе. Сега пак на старото трасе се проектира. И ние не разбираме как вече 12 години ние не можем да проектираме нещо, което е абсолютно... Нямаме планини. Имаме една река, в която има мост, има да се изгради още един мост, който да се направят пак 2 ленти. И всичко друго е равно поле. Ние предложихме това. Идеен проект, за да е ясно трасето. Технически проект на няколко лота, на 4, на 5 лота по 3 км, на 5 лота по 3 км да се раздели. В момента, в който има готов технически проект, да се избере фирма изпълнител и да започне. Най-хубавото в това, че ние, работейки по това околовръстно, няма да спрем трафика, който в момента, защото това са изцяло нови 2 ленти. И това е нашето предложение към всички, с които сме говорили, но до момента чуваемостта е никаква. Ние искаме да се каже това нещо ясно. Ние не искаме да ги чакаме повече. Те могат да се смерят колко си искат. Но този проект вече е направен. И има го къде трябва да мине. Единственото нещо, което трябва да се направи, е да се започне, както каза колегата, да се разделят на отделни части и тези части да се направят обществени поръчки и да се започне да се работи едновременно по тях. Те няма да пречат на трафика, който сега минава. След като се изградат новите участъци, тогава движението ще се прехвърли по новите участъци, а старите участъци, които са на сегашното околовръстно, ще започват да се реконструират и да се превеждат във вида, в който трябва да бъдат за такъв път. Много е просто. Темата за пресечните точки на инфраструктурата и регионалното развитие продължава в Европространство след кратка пауза. Останете с нас. В Европространство продължаваме темата за пресечните точки на регионалното развитие и значението на инфраструктурата за него. В разговор с представители на Сдружение Бизнесът за Пловдив. По какъв начин подобна липса на логистична свързаност и подобни забавени проекти и административна тежест вредят върху чуждестранните инвестиции и привличането на допълнителни инвестиции в Пловдив, които ще допринесат първо за обществения растеж, след това за повишаването на стандарта на живот на пловдивчани? Ами, знаете, всеки един инвеститор, където и да било, където и да отива по света, той си прави едно проучване първо на пазара на труда, след това на инфраструктурата, след това на логистично как стои тази точка спрямо неговия бизнес, който работи. И е нормално, когато той види, че има сериозен проблем в инфраструктурата, да избере по-подходящо място, където има изградена инфраструктура и е по-близо до пазара си, съответно където продава продукцията си. Има забавяне, наистина сериозно забавяне. Ние виждаме, че има забавяне във всички инвестиции в България, не е само Пловдив, но при нас това е основен проблем, дори с инвеститорите, които в момента са дошли външни инвеститори. Дори вече има и затворил завод в Пловдив, който е на австрийска фирма, която много добре тръгна да работи. Инвестициите, да, ще дадат много по-добър живот на хората, по-добро заплащане, когато има по-конкурентна среда сред работодателите, но не пропускайте факта, въздуха, който дишаме всеки ден, това е здравето на хората. Пловдив е в града с един от най-мръсния въздух в България. Този въздух, голяма част, не голяма, може би 90%, се генерира от трафика на автомобилите, който цикли на едно место и работят автомобилите на едно место. Първо е най-важното да се гледа здравето на хората, след това вече материалните неща. Аз ще ви дам пример. Преди година и половина, 2 години, имаше немски инвеститор, който имаше намерение да инвестира и избираше между зона Марица
индустриална зона Марица и индустриална зона Родопи, това, което е срещу КЦМ. И когато трябваше да отиде да погледне един на терен и другия, който е срещу КЦМ, макар че срещу КЦМ беше по-добре инфраструктурно, по-голям, отговаряше му на всичките искания, той просто се отказа да инвестира там, защото пътува 48 минути от зона Марица до зона Родопи. А идването му от аерогарата на София до зона Марица е толкова 50 минути. Значи колкото пътува от София до Пловдив, толкова пътува от едната зона до другата зона. И той се отказа просто. Тръгна си. Това е отговора на външните инвеститори към нашите местни неуредици в инфраструктурно отношение. Населението на Пловдив расте прогресивно. Това оказва влияние неминуемо върху замърсяването на въздуха и стандарта на живот. По какъв начин придобиването и изграждането на околовръстното шосе би допринесло и има ли връзка с подобряването на стандарта? Значи най-важното решение на Пловдив е трафика. Реши ли се проблема с трафика, ние ще имаме чист въздух, ще имаме повече инвестиции, ще имаме много по-добър живот на хората. И пак казвам, околовръстното е може би една част от това. Надяваме се, като приключат, има два сериозни ВиК проекта, които се изграждат също, като приключат, там ще се облегчи. Но за индустриалната част на Пловдив, значи най-важното е, когато ти си близко до сериозна артерия като магистралата, по най-бързия начин да ти стъпни превозно средство до магистралата и съответно вече да върви по посока към клиент. Един пример давам просто такъв. Ако се работи с бизнеса, ние може да даваме насоки как да се решават проблемите, но 12 години аз не разбирам как не можахме ние да проектираме едно околовръстно шосе, 12 години, което е 16 км. Абсолютно леко трасе, казвам, няма планински райони, няма тунели, няма мостове, няма... това не разбираме ние, може би интересът ли към Пловдив не е толкова голям, не знаем каква е причината. Искам да кажа, че ние сме взели решение в бизнеса за Пловдив, тези 33 колеги, които спомена колегата Кирил, ние трябва да предприемем нещо, защото този проблем повече не може да стои така. Ние не можем да участваме дейно в проектирания, в административни дейности, които трябва да ги свърши АПИ, съвместно с общините, защото тук пак казвам 3 общини попадат, но ние можем да помогнем на кмета по единствен начин, като изразим гражданско неподчинение по някакъв начин, за да привлечем внимание към проблема, защото само виждаме, че с говорене явно не става. Може би трябва някакви действия да се покажат от хората, за да може да обърне някой по-сериозно внимание този проблем, за да се реши. И ако не се случи нещо в краткосрочен план, ние ще предприемем и тези действия. Какви са били вашите усилия за взаимодействие с отговорните институции относно предоставяне на алтернативи и споделяне на вашия опит? Аз ще ви кажа. Значи, преди 7 години ние в същия състав двамата, заедно с тогавашния областен управител Здравко Димитров, който беше 4 години кмет след това, бяхме в АПИ по същата причина. От тогава до сега нищо не е направено. Ние предложихме в един момент бизнеса да платим проектирането за един надлез, който да минава на едни от възловите кръгови движения, които затапват буквалния смисъл на думата трафика, в прекия и преносния смисъл, те го затапват, да направим този надлез и го предложихме като проект. Предложихме го на община, предложихме го на АПИ. Тишина. Нищо. Разбирате ли, ние правим всичко, което е необходимо. Предложихме десните завои. Елементарни неща, които могат да се построят за седмици, за дни. По един десен завой на места... На възлови кръстовища, които биха облегчили голяма част от трафика, да. Нищо. Това е нещото, което търпението има някаква граница, в която примерно това не може повече да продължи. Когато подаваш ръка, от друга страна не получаваш нищо, в един момент ние
Не казваме, че ние ще тръгнем да правим революция, но хората, които са с нас, хората, които живеят и работят при нас, тези хора вече нямат търпение. Ние също. Какви са стъпките, които е удачно да бъдат предприяти за адекватното и своевременното реализиране на един такъв мащабен регионален проект, който е от обществен интерес и с обществено значение? Най-правилният вариант е да има одобрен идеен проект, за който знаем, че в момента вече трасето е ясно. Идейният проект да се разпредели на 5 лота по 3 км. Това е най-бързият начин да се случи и в момента в Дъско трябва да се възложи на 5 фирми проектантски различни, всеки да си проектира определен лот, просто да са свързаността да се направи от един проектант и по най-бързия начин да спускат обществени поръчки да се работи. Ако държавата иска, това нещо може да се случи в рамките на една година. Говоря от днеска, докато се качат колите по новото околовръстно. Стига да иска държава. Една година. Да. Вижте, ние не говорим за изпълнение, ние говорим най-добре да победи да се изпълнява. Ние не говорим да изпълняват полски фирми, софийски фирми, благоевградски фирми. Нас не интересува да има околовръстно шосе. Интересува да развържем трафика в Пловдив. Искрено се надявам, че останалите региони в България разполагат с подобни перспективни колективни организации между бизнеса и участниците в него, каквото разполага в Пловдив и частно тази, която вие представлявате. И ви благодаря за този разговор, господа. Благодаря ви. Благодаря. По темата за пресечните точки на инфраструктура и регионалното развитие, мои събеседници бяха представители на Сдружение Бизнесът за Пловдив, господин Кирил Василев и господин Илян Филипов.